Здравейте, сега ще ви покажа как много лесно да изсвалите клипове от YouTube. Само да кажа, че това ще работи само с Mozilla Firefox, защото е добавка към нея. Първо влизаме в Google. Пишете YouTube Downloader и Easy YouTube Video Downloader, добавки за Firefox. Добави към Firefox. А пък ако сте с друго искате MP3, ето това е много добре. Аз тук преди време. Тук пишете някакво хора и ето вижте Gangnam Style ще пусна, защото не ми се търси друго. Ако сте изтегли приставката, ще имате ето това тук, download. Сега не знам защо съм толкова малко, преди това бях много повече. Но както и да е, ето тук си избирате в какъв формат. Нещо стана явно, защото преди това бяха много повече. Но както и да е, а пък ако не сте с Mozilla, не искате да видите, копираме. Но това ви казвам, че само за MP3, но е за повече неща. Поставя Convert Video и Download. Това е, което трябва. Ето, тук си цъкате и на мен ми е много по-лесно. И така, само да кажа за тези, които са с Chrome, кое всъщност повече ми хареса в Mozilla-та. Примерно искам да влеза в Ask.fm. Пиша сама и даваме. И съм там. Това е много по-добре. Според мен, но както е, всеки си има собствено мнение, така че чао, абонирайте се за мен и така.